добре дошли в днешният епизод, където ще бъдем в Оме ТВ. Преди това обаче трябва да свърша една работа, а вие ще видите каква е тя, затова останете до края на видеото. Разбира се, ако желаете още епизоди на Оме ТВ, щупете лайк бутона, абонирайте се за канала и не забравяйте да коментирате видеото. Преди да се случи това с Оме ТВ-то обаче, трябва да отида до София и да свърша една работа. И искам да видите готината тениска, с която съм в момента. А тя си има и цял сет, който ще ви покажа сега. Който сет е от колаборацията на Puma и PTC Collection. И е най-новото издание на Fowler и The Palm 3 Crew, съкратено PTC. А те са лайфстайл бранд, създаден от суперзвездата DJ Kygo и Miles Shear. Аз ви показах само тениската и горнището, обаче и обувките са трепач, но тях ще ви ги покажа в София. А ви останете до края на видеото, защото ще има раздаване на 3 броя ето такива тениски. Опаля, пристигнах мола и както ви казах, сега ще ви покажа и обувките. А ето ги и тях. Връзките са нещо като кожени. И аз не знам какво точно. И това, че отстрани имат ето тези преминаващи. Дизайнът им адски много ми харесва. А пък и аз обичам белия цвят като цяло. Добре, вече сме в магазина на Puma и първото нещо, което трябва да си взема, са чапанки. И тук виждам два страхотни модела. Този и този. И честно да ви кажа, ето този тук с черното, оранжево или лаво супер много ми харесва, така че взимам си едни такива, само да си избера размер. Второто нещо, което ще ми трябва и си харесах, е една ето такава раница. И понеже идва лятото, аз супер много мразя да ме пече слънцето, имам нужда и от една шапчица. Какво ще кажете за ето тази тук от този модел? 10-10. Ето го иначе и целият сет, с който съм в момента, да го видите и в огледало как изглежда. А както ви казах, трима от вас ще имат възможността да спечелят ето такава тениска. Нека ви кажа и как може да се запишете за раздаването. Първо, линк ще има най-горе в описанието. Той ще ви отведе до Instagram постът с него и условията са следните за да се запишете. Първо, трябва да последвате Instagram профилът на Puma. Второ, да последвате моят профил, да харесате поста и в коментарите да тагнете двама приятели. Имате право само на едно записване, така че да си знаете. А аз мисля, че моите неща вече са готови за взимане, така че отивам, взимам ги и потеглям. И така, хора, ето че най-после се прибрах от София и е време да започваме с Оме ТВ частта. Коста! Здравейте, гангстери! Гангстер съм. Какво става? Откъде сте? Аз съм от Ахилой, ама живея в Германия. Откъде? От Ахилой. От Ахилой на морето, дете до Равда, да, Себър. На колко сте? Да, ама ще живея в Германия. Възраст. Вие откъде сте? От другия край на България. Да, да. Вие откъде сте? Дупница. Дупница. Учат. Да. Кой е на връзта? 99. 99. Чай. Чух 09 са, такова, защото ти имаш цял ръкав. Вижда ти се ръкава, бе? Вижда се, вижда се и така цени. Пълня. А вие на колко сте? Ами аз съм с 09. 09? Аз съм 08. Това е страхотно. Какво? 09 или 99? 09 или 08. 10 години, ко? 10 години. Нищо, нищо. Какво правите в Германия? Ми живеем, тук сме на екскурзия в някакъв... Чакай сега, на екскурзия ли живеете? Не, въпрос от училището, на кое сме в Европейския парламент в Белгия. Брюсел. Добре, да ви питаме един въпрос. Добре. Знаете ли Шарл Хекс? Май. Знаете ли го? Мите им такова не. Какво? Да или не? Аре, лек ден, какво? Лек ден. Усетиха се, че снимаме за това. Слагаме Емили за привличане на внимание. Ти приличаш на момче, човек. Тихо ли? Така, късък, късък. Сега
Здравей! Той е човек с парите. Колко пари има? Колко ли сте, бе? Милиони. Колко? Тегли на долу, бе? Чакай. Айде, чао да ви блокирам. Чакай, ма не ми се смей, бе, ма не ми се смей. Много си агресивна. Много си агресивна. Ми да. Да, да си шини шампан. Една куше. А пет сме! Едно фарма трябте. Напсуваха ни. Да. Здравей. По това време не го виме. Ако ни инстаграма. Не го виме, че те ви пресват по това време. Я се казвам. Номер в комплейнско мога да има. Васе! Банаха ни! За 720 часа. Не, ти се баваш. Да? 720 часа. Ти се баваш. Фаворит ютубър, който игра игри. И я кажете здрастите на 41 човек. Здрасти. Shadow Hex! Какво? Е! Бъде това Shadow Hex! Не, той. Моля се, брат. Хелло, чат! Бъде това верно, Shadow Hex! Бъде, моля се снимаме! Може, може! Ох! Да с такова да ти срещам, брат! Бъде! Защо се криете с това? Не, това е лудост! Това е лудост! Лате! Ама чайте, че камерата ви нищо не се вижда хубаво. Нашата камера? Далече сме от интернета за това. Не му е хубав лаптопа на Шалхи. Бъде това лапшно! Не, да като бях малко, колко те гледах там в рупа и някакви глупости. На колко си ти? На 14. Ти пак си малко. Сега не го ли гледаш? Един век бях на 8-9. На някакви крипти в GTA. А ти какво цъкаш, шо да гледам геймърски работи имаш? Ами CS и 5M понякога. Не бе, аз се ебах, никой не ма гледа. Аз дори не снимам. Защо? Не, лата, няма как бе. Добре, ние ще оставаме да минаваме напред. Добре, айде, чао. Айде, чао. Нека се стече обаче. Не вика, не вика, виж какви реакции. Това ще ме така. Айде, бей. Бегаме се. Бега само. Що стана? Не знам. Дайте цена на каката. Колко пари дава за нея? Колко пари дава ми, колега? Ами за нея бих дал около 80 лева на чат, брат. Не, бе. Важи, важи. Мене фетиша ми е, брат, жена ми да ме обича. Много обичам да ме обичат. Брат, ако тя му да прави чизкейк, аз съм жена за нея, брат. Само шоколадът. Моля, прави чизкейк. Ама не искам аз да съм жена за тебе. Чакай, брат, моля, прави чизкейк. Ако не може, аз ще взема, брат. Аз мога да прави чизкейк. Защо те е типа? Окей, здрасти! Банка! Ах си ти, гаре! Здравей! Здрасти! Как си? Добре ти! Добре, на колко години си? 16. Ще правя 17. О, откъде си? Варна. Вие? От Дупница. Познат град. Познаваш ли някой от Дупница? Все пак. Да, Shadow Hex най-великия.
Ако имаш работа, да правиш... Много хубаво ролплейваш, брат. Какво каза? Викам, хубав ролплей прави. Ако имаш възможност да му кажеш нещо, какво би му казал? Че е пекан. Даже аз сега му го казвам, нали го виждам отстрани. Къде? Не съм преди да ударени. Ама ние не го познаваме. Не съм прост. Добре. И аз не познавам баба ми, примерно. Кой от тримата? То хубаво ще шадале. Преди да приключим, да ви напомня да отидете в Instagram профилът ми и да се запишете за раздаването на Puma. Теглим победителите скоро, така че побързайте. А на вас видеото, ако ви е харесало, щупете лайк, готово, оставете по един коментар и се абонирайте за канала. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!